Айде, да снимай. Не мога да снимам. Той на скорост. Чакай, пусни. О, чакай! Много нервам, бе! Чакай, пора поработи, това не се дига 10 000 оборота от раз. Беше ли доволен? Айде, моето момче, като порасна с по-дълги ръце, ще получа как така. На чопара тогава. Защото на батите Ники Корева ще му е пораснал и на чопара ще има къде го сложи. Сега ти казвам, чопър няма да има. Записан си. Чопър няма да има. Ако има чопър, ще ти купя един на тебе, разбрахме. Хайде, кажи бабай. Няма бабай!